Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазването за хората с сензорни предизвикателства. Клинична пътека. Направление за клинична пътека се издава от вашият личен лекар или специалист. Може да се лекувате в болница, само ако сте здравно осигурени, в Националната здравноосигурителна каса, НЗОК заплаща за диагностика и лечение. На здравноосигурените граждани по 267 клинични пътеки. Клиничните пътеки включват дейности, диагностични и лечебни, които са включени в тяхната цена. Когато представените от вас изследвания преди хоспитализация по съответната клинична пътека са недостатъчни, според приемащото лечебно заведение за болнична помощ, необходимите изследвания се извършват в болницата. Направлението за хоспитализация е валидно 30 дни до прегледа в диагностично-консултативния блок на болницата. Лечението по клинична пътека включва и по 2 контролни прегледа в рамките на 30 дни след изписването ви. От болницата ще ви издадат документ епикриза, който трябва да представите на личния си лекар, защото той ще продължи да наблюдава вашето здравословно състояние. Основни компоненти по клиничната ви пътека. Минимален болничен престой. Основни диагностични процедури. Основни кодове на процедурата. Условия за сключване на договор за изпълнение на клинична пътека. Медицински звена и апаратура. Медицински специалисти. Индикация за хоспитализация и диагностично-лечебен режим. Поставяне на окончателна диагноза. Дехоспитализация и определяне на следболничен режим. Документиране на дейностите по клиничната пътека. За повече информация посетете сайта на Министерство на здравеопазването, подменю Болнична помощ или последвайте приложените линкове. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 0897 91 27 19.